Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 22. Днес Пъгито ще се къпи. Пъги, хайде в банята! Хайде в банята! Въобще не харесва да се къпим. Не обича вода. И да, хайде Пъги веднага! Веднага, Милян! Ох, не, не иска! Да, но ще се скъпим, защото от 3 седмици не се е къпала. И трябва време. Докато и аз имам време днес, малко по-свободно ми е, ще я изкъпим заедно. Хайде Пъги веднага в бената! Хайде! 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 Давай, натам, натам! Не, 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 не! Давай, моя, веднага. Сега така ли ще се гоним? Хайде! Отиваш за баня! Явно това е начина. Хайде! И чакаме топлата вода. Това е шампуана, който ще използваме. Доста е скъп, мама го избра и освен за кучета го използва и когато къпим котките и много хубаво мирише. Скъпана, красива. Да. Красива ли си? Да. Кой идва? Та-дам! След като изкъпах Пъги, реших и аз да се изкъпя, защото пристигнаха някои неща, които ще ви покажа. Да, за косата исках много да ги пробвам и да, мисля, че изглежда малко различно косата ми, но преди да започна с нещата, които ще ви... преди да започна с нещата, които ще ви показвам днес, първо реших да ви кажа какво се случи вчера, защото вчера се случи нещо лошо. Сега откъде да започна. Приятелят ми много обича да кара колело, road bike, и често, почти един-два пъти в седмицата, кара колело, нали, така се тренира, така обича да тренира, ходят на далечни разстояния. И вчера, когато вече се прибирал някъде тук наближо, не знам къде точно, падна и си щупи пръстчето на длънта, на безименния пръст. И да, беше много лошо. В момента е с превръзка, не може да прави почти нищо. Да, и в момента е така положението. Преди Коледа той с щупена ръка. Утре ще ходим заедно в, на друг лекар, защото той ходи в първа помощ и искаха да го оперират веднага. Това нямаше как да се случи, защото добре, че не се съгласи, защото не знаем кой е този лекар. Предпочитаме да дойде вкъщи, да отидем да го видят отново при някой друг специалист
и след това да решим дали ще прави операция или не. Надявам се да не е необходимо да прави операция. И така, това се случи вчера. Много лоши неща. Дано тази година вече да свършва и да идва следващата година и да не се случват такива неща повече. Все още усеща болка и надявам се следващите дни да се чувства по-добре и да не е необходимо да се извърши операция, но лекаря ще ни каже какво е необходимо и какво не. Аз не съм специалист, аз съм ветеринар. Да, но нека започваме с видеото. И това е поръчката, която пристигна днес. Това са нещата, които аз поръчах в Black Friday от сайта Feel Unique. И са неща за коса. Само неща за коса. Нищо друго не съм поръчвала в Black Friday. Обикновено аз така правя. Например, искам нещо за коса. Взимам каквото ми е необходимо за коса. Специално този път взех неща само за стилизиране на катриците. Аз много обичам такива продукти. Мисля, че всяко кътрево момиче трябва да използва нещо за стилизиране на катриците, защото аз ако не използвам, катриците ми са много странни и затова взех много неща. Мисля, че похарчих около... Сега ще ви кажа, дори не помня колко похарчих. Мисля, че беше 60 евро за всичките неща. Да, похарчих 60 евро. Нека видим какво съм взела и вече използвах някои от тях днес и наистина има разлика и миришат прекрасно. Ще започна с продуктите, които използвах днес и това са продуктите на Deva Curl. Не съм използвала техни продукти преди това и наистина съм доволна. Харесаха ми кадриците с тези продукти, но първо да ви кажа какво са. Това малкото е стайлинг крем и нека видим колко струваше. Струваше 11 евро и 20 стотинки с 20% отстъпка. Доста скъпи продукти и просто защото исках да ги използвам заедно, реших да взема и този малък продукт и това е The Ultra Defining Gel. Това е гела и този продукт струваше 17 евро и 60 стотинки с 20% отстъпка. Доста скъпи продукти. Чувала съм много хубави отзиви за тях и исках да ги използвам. Взех Ultra Defining Gel, защото имаше и още един гел, но реших да взема този гел, а не другия, защото пише, че има Strong Hold Non-Crunch Curl Styler. И реших да ги използвам и двете. Хубави са, но аз преди това използвах един друг крем и като цяло аз започнах пазаруването си, защото исках този специално крем на Bubble and Bubble Defining Gel. Ще сложа снимка да видите за кой продукт точно говоря. Го има в Sephora и направих грешка, че не го купих, когато бях в България. И когато реших, че ще взема нещата, търсих за този крем, търсих да го намеря в кой сайт го има и го намерих в този сайт и докато реша да си го поръчам, той вече беше изчерпан и казах, добре, просто трябва да си взема някакви неща, защото нямах никакви стилизиращи продукти вкъщи и затова направих като цяло тази поръчка, ще намеря или ако дойда в България, ще взема този крем. Отидете до Sephora, има много хубави продукти и като цяло този специално гела е много добър за кадрици и мирише много хубаво. Продължаваме с следващите продукти, които са на една и съща марка. И това са три продукта на марката Cantu. Ето. With Shea Butter for Natural Hair. Нека започна с този продукт. Това е Moisturizing Curl Activator Cream. Това е за активация на кадриците. И тези продукти искам много да ги използвам, защото има цяла серия. На мен много ми харесва, когато една марка има специални продукти за кадрава коса, а не нали, шампуан. Защото имаха и шампуан, мисля, че и шампуан, и кондишонер, и други продукти. Аз реших да взема тези, защото казах, че ще взимам неща само за стилизиране.
355 мл е и струваше 6,30 стотинки с 20% отстъпка. Забравя да кажа, че тази марка е много по-ефтина и много по-достъпна, отколкото на Deva Curl. Тези, нали, този струва 17, този струва 6 евро. Нали, виждате разликата и вие. Но казва, че е много добра марка, въпреки че имат ниски цени. Затова казах, окей, ще пробвам. И това е първия продукт. И продължаваме, нали, първо слагаш този крем, след това слагаш това кремче, което е Shea Butter for Natural Hair Coconut Curling Cream. И този крем струваше 5,50 стотинки за 340 грама. Много добре. Много съм доволна. Нека го видим как изглежда. Да, мирише на кокос. Много хубаво мирише. Прекрасно. Да, ще го пробвам, не знам. Мисля да направя видео за стилизиране на кадриците, за да можем да сравним, например, тези две марки. Ако искате, пишете ми в коментар какво искате да видите в следващите видеа. Имам хубави идеи, но бих искала да чуя и вие какво искате да видите. И продължаваме с третия продукт на тази марка. Това е Define and Shine Custard. Не знам дали го казвам правилно. Deliver Brilliant Shine and Perfect Hold. Добре, надявам се. И това струваше... 15 minutes later. И това струваше 5,50. Отново виждате, че цената му е много добра за количеството продукт, който получаваме. Като цяло тези продукти на марката Cantu са ефтини. И останаха още два продукта и продължаваме с този продукт на Shea Moisture. Този продукт съм го използвала и преди това и имам мнение, харесва ми, но не трябва да слагате прекалено много продукт, защото след това чувствате, че косата ви лепни. Не знам как да го обясня. Това е мнението ми за този продукт, но за да се го закупя отново, явно ми хареса. Като цяло, и освен този продукт, имаше и гел, нали, както този и както този, което показах на другата марка. Просто не беше наличен. Затова казах, че взех този на Deva в голям размер, защото нямаше го в Shea Moisture, нали, беше изчерпан и беше изчерпан и другия продукт на Bubble & Bubble. И като цяло тази поръчка, нищо нямаше от това, което исках да поръчам, но окей, направихме поръчката, пристигнаха нещата и това е последния крем. Видял го, беше много ефтин. Нека видим колко струваше. Това струваше 5,30 и една друга марка, не съм я използвала преди това. Това е Naughty Wave Hello. И отново е за стилизиране, е крем, а не, нали, е гел. Аз вече не мога да разбера какво мирише, защото сложих върху ръката си другите миришат много хубаво. И така ще използвам и този продукт. И това е, което съм взела аз в Black Friday. Но имам и някои други неща да ви покажа, които не са за мен, а са за Аделина. Това... От H&M ни го взе моята Леля и братовчетка, те ги взеха заедно, като подарък за Аделина за Коледа. Ние в Ларнака нямаме H&M, дано да направят, защото искаме. Има само в Никозия и не е в мол, а в центъра, което е доста трудно да стигнеш там, защото има много голям трафик. Не съм ходила скоро и не мисля и да отида, защото наистина има много трафик. Да, аз не обичам. Взеха ни няколко екипчета. Сега ще ви ги покажа. Това е първото екипче. Много красиво. Коледно. Всичките са коледни. И много ми хареса това. Даже искам да ги направя няколко снимки под дървото на Аделина. Да, ще е много хубаво. Това е първото екипче. Има мечета, подаръчета, колички. Изглежда малко като за момченце, но на мен много ми харесва и ще изглежда сладко върху нея. Вие какво мислите? И продължаваме с следващото. Та-да!
вижте каква хубава пижама. Аз нямам толкова хубави пижами, а Делина ще има и коледни даже, има кученце, елха, има мече, подаръчета, много е хубава. И с този екип ще я направя, с тази пижама ще я направя снимки под елхата. Защото това е първата Коледа. Да, това е първата Коледа на Аделина. И това много ми хареса. И има и долнище, сега ще ви покажа. Така е. И да, явно се продават като сет, защото другите бяха отделни. А това е едно. И следващото е, вижте каква хубава рокличка. С балеринки, еленчета. Много е красива и много сладка, на мен много ми харесва. Даже Аделина има повече дрехи от нас. Аз това го казвам и го казвам отново и отново. Наистина всички купуват дрехи. Аз харесвам, нали, нямам никакъв плен, купувайте и дрехи. Но тя има много наистина дрехи и понякога казвам не, не искаме повече, защото тя порасва толкова много бързо и не успява дори да ги носи по няколко пъти някои дрехи. Но това определено ще го сложа с един хубав черпогашник. Ще й стои перфектно. Вие какво мислите? И освен това, една друга леля ни донесе това. И вижте сега какво ни взе. Обувчици. Да, за Аделина обувчици. Изглежда страхотно. Сега ще видите и вие. Да, това е за Аделина. Златни обувчици. Много са хубави. Вие какво мислите? Много се радвам, наистина. Съм много ентузиазирана. Даже повече се ентузиазирам с нейните неща, отколкото когато аз си купувам нещо. И това бяха всичките неща, които имах да ви покажа. Надявам се да ви било интересно. И малко по-късно ще отидем в Джамбония, защото и ние трябва да купим подаръците. И така! Календарите и ще започнем както винаги с календара на Есенс. Ето вратичка ден 22. Мале мина целия декември. И това е Plumping Nude Lip Gloss. Много хубав цвят. Имам много розовещи цветове. Наистина получихме с всичките календари доста lip gloss. Най-вероятно ще направя някакъв giveaway и ще дам някои от нещата, които няма да използвам. И така, продължаваме с календара на Балея. Ден 22. Мале, този календар миналия път забравих една вратичка. Този път поне една няма къде. Сега ще я намерим. А, ето я. И това е крем душче и се Magical Time. Това е крем, нали, душ гел, най-вероятно. Не знам къде е лището с продуктите. Забравилко. Но най-вероятно е това. Сега как мирише, не знам. Не съм много сигурна. Това мирише на шоколад. Ето намерих лището. Ден 22 е крем душ гел с аромат на лешникова нуга. И шоколадови бисквитки. Наистина мирише на шоколад. Да, мирише на шоколад. Много хубаво. Не знам дали тези продукти, които имат в календара, могат да се намерят и в магазина или са лимитирани. Не съм сигурна. Ако знаете, пишете ми под коментар, за да знам дали ги търся в България, в Балея. В ДМ, съжалявам. И продължаваме с календара на Revolution. Ох, ден 22, да, но не е четка. Четка! Сигурна бях, аз просто така го казах. Тази е малко по
приемливо малка. Мале, какво измислих да кажа. Да, много е малка, както и другите, които вече отворихме календара и видяхте и вие. Вие какво мислите? Прекалявам ли с това, че ги критикувам или наистина е така? Не искам да се чувствам лоша. Не съм лоша. Просто не трябва да има такива продукти. До година надявам се да няма. И това е. Днес отворихме само една вратичка. Получихме, както видяхте, четка, душ гел и лип глос. Пишеш ли какъв цвят е? Не съм казала. А, цветът е Bold Love. Забравих да спомена. 05 Bold Love. Надявам се това видео да ви било интересно и да ви хареса. И това е всичко от мен днес. Ще се видим в следващото видео. Чао, чао! Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.